покажа как да си направите рисунката с лимитирана палитра. Тук си слагам палитрата с цветовете и четките. Като аз ще следвам тази картинка, която е с жълто и с цикламено. Сега ще трябва да направите една такава преливка. С 5 квадратчета съм направила. В първото квадратче, както казахме, слагате 100% от първия цвят и накрая ще има 100% от втория цвят. Ето сега слагам 75% от първия цвят, който е жълтото, и 25% от втория цвят, цикламеното. И тук идеята е да разбърквате цветовете много добре върху самата палитра, преди да ги нанесете върху картона, върху платното, върху каквото ще рисувате. Ето така, като в моя случай четките, които съм избрала, са квадратни четки. Имаме четки отпред, които са овални, но имаме четки, които отпред са като квадрат. И тъй като аз, в моя случай в момента правя квадрати, някакви геометрични фигури, много по-лесно е с този вид четка. Сега слагам малко повече от цикламеното, някъде 50 на 50 ще е този цвят по средата, който е. И отново много добре размесих цветовете, преди да ги нанеса върху квадратчето тук. И следвате преливката, която се получава, трябва да е равномерна, не трябва да е така рязка. Сега слагам още малко от цикламеното и тази комбинация стана 75 върху 25. 75 цикламено, 25 жълто. И отново разбърквам. И нанасям тук върху квадратчето. И сега в последния квадрат, това, което трябва да сложим, е 100% от цикламено, така че аз си изчистих четката предварително, за да няма никакво жълто по нея. И така, както виждате, сега в момента палитрата с цветове е много по-разнообразна. И така, сега избърсвам добре и ще ви покажа какво става, ако добавим и третия цвят, който в моя случай е с бяло. Ще ви направя така набързо, примерно отстрани, какви варианти допълнително ще ползвам. И реално колко много цветове може да се изкарат само от два цвята плюс бяло. Като тук ви показвам с основните цветове, с жълтото плюс бяло, с цикламеното плюс бяло, но съответно тези цветове, които са в средата, оранжевото, другите по-оранжево цикламени цветове, които се получиха, тях отново може да им добавяте бяло 25%, 75%, 50 на 50 и просто да си направите отстрани, ако искате един такъв цветен атлас, се казва от цветовете по цветознание, това, което учихме, правихме цветни атласи и така, всъщност рисувахме квадрати, които запълвахме с различни цветове. Сега просто това, което ще следвам тук на забързано, за да не ви отекчавам прекалено много, е да следвам картинката, както виждате на лаптопа, който ми е в горния ляв ъгъл. Съм си отворила да си гледам картинката, но вие ако искате да си я свалите и да си изпринтите, ако ви е по-удобно, може да го направите. Всичките материали, които са за този курс, са в безплатния бъндъл, който може да откриете на моя вебсайт myanyway.com. В линка в описанието съм го оставила, така че той е за свободно ползване. Сваляте си картинката, изпринтвате си я или просто си правите един скриншот с телефона, ако ви е по-удобно, и си гледате от него. И реално цветовете, които забърквате, просто гледате да следват тези цветове, които са от картинката. Като искам да кажа за изпринтената версия, тя може цветовете да са малко по-ярки или по-тъмни,
тъй като нали, принтер едва ли е калибриран с вашия компютър. Но за това упражнение това няма никакво значение в нашия случай. Ако говорихме за някакъв вид дизайн, нещо по-професионално и така нататък, вече съответно ще говорим и за калибриране между екрана и компютъра и принтера. Какво се случва, как нашия принт да излиза с цветовете, с които сме го дизайнали. И така нататък. Защо ви показвам тази лимитирана палитра днес? Защо тя е важна? Първо да кажа, че целият интернет е залят с вариации на различни палитри, които вие може да си изберете, да си разгледате, да си свалите, да си запаметите и да си ползвате. Идеята на лимитираната палитра е, че тя изглежда доста по-умно, нали, така от английски преведено, доста по-софистикейте, доста така извисена, с чувство, нали, за вкус, с чувство за разбиране към цвета. Реално в интериорния дизайн знаете, че хората винаги подбират за стаите, в които се намират, няколко цвята, с които да украсят пространството. Никой не си слага цветовете на дъгата в къщи, нали? Във всяка една от стаите, така че картините с лимитирана палитра, те говорят за много чувство на вкус и на стил и вече съответно хората, когато ги купуват, когато ги погледнат, ще се сещат за някоя от стаите в къщи, в която искат да си украсят и съответно да допринесат за палитрата, която вече е там, съществува. В моя случай, нали, тук това, което ви показвам днес, е жълто и цикламено, доста ярки цветове. Едва ли някой си е боядисал стаята така, но може би някакви акценти вътре, като калъвки, покривки, цветя. С тези цветове, нали, може да се върже, но като цяло те са доста ярки, доста така предизвикват бурни емоции, зареждат. В нашия случай просто идеята е да ви покажа как да забъркваме цветовете и как да ползваме лимитираната палитра. Съветвам ви за вашите продукти да използвате такава лимитирана палитра, да се стараете максимално 3 до 4 цвята, се възприема доста по-добре от клиентите, отколкото ако напляскате абсолютно всички цветове от палитрата. Ако нямате любими цветове, любима комбинация, вижте отново в интернет какво ви се дава там. Една картина я нарисуйте в едни цветове, друга картина в други цветове. Много по-добре, отколкото да напляскате, отново казвам, всички цветове на едно. И също тук искам да кажа, че за топлите и студените цветове, реално тази теория, това, което ни учи от детската градина, не е толкова вярно. Да, може да кажем, че синьото е студено и жълтото е топло, но като цяло, когато говорим тук в нашия случай, както виждате, ползваме акрилни бои, за акрила това не се отнася. Акрила няма тази температурна качество, температура, нали, ако трябва да го преведа отново от английски, няма такава температурна стойност, както е маслото. Реално с акрила всичко изглежда плоско и това, което е важно за акрила, че се ползва малко количество вода и нанасяме цвета равномерно, плоско, равно. Акрила като цяло, нали, когато е бил изобретен, той се е ползвал за плакати. Реално е плакатна техника да се работи с акрил. Но тя върши чудесна работа и за картините, които ще ви покажа, смесените техники, напълно достатъчно е. В друг курс, който е по-горно ниво, ще ви говоря и за маслото, но като цяло в момента това, което трябва да запомните за акрила, че се нанася с по-малко количество вода и няма тази температурна свойство, нали, това температурно свойство. Един пример, какво значи температурно свойство на боята. Ако говорим за маслото, при него имаме топло синьо,
и студено синьо. Имаме топло жълто и студено жълто. И там тази вариация, тя създава преден план, среден план, заден план, създава дълбочина и то се усеща. Когато рисувате с масло, просто ще го усетите. Сега с акрила също може да кажете, ние на заден план сложихме лилаво или синьо, сянката ни е в синьо, другито е в жълто. Нали, това не е ли топло и студено? Не. С акрила тази визуална дълбочина, само с цвят, която може да създадете, нали, без перспектива, ако говорим, много по-трудно, почти невъзможно с акрила да се създаде, докато маслото веднага просто променя начина на възприемане. Но anyway, тук много задълбах в акрила и в маслото. Нека да се съсредоточим. Сега, това, което се изисква от вас, да си намерите любимите комбинации цветове, да си направите една такава преливка, просто за да видите как цветовете се разбъркват, колко количество вода. Запомнете, че за акрила не е както са водните боички, акварелите, които те си работят с вода, те затова се наричат акварели. Там количеството вода като процент върху сравнено с боята е много по-голямо, а тук е точно обратното, съвсем малко вода и много повече боя слагаме, за да стане така плоска, равномерна, гъста и да няма тия водни преливки, които са характерни за акварел. И така, сега тук бликовете малко набързо ги слагам с бялото. Може би е добре да ги забъркате с малко жълто. И сега ще направя и тия лимони. Между другото, откопирах си картинката с оризовата хартия. Но вие, ако искате да си използвате решетката и да си нарисувате картинката, напълно е окей. Което ви е най-удобно. Просто тук идеята е да се упражните смесване на цветове, а не самото рисуване отдолу. Както казах преди, никой няма да ви пита това как го нарисувахте, а хората ще гледат реално крайния резултат. Каква е историята, съобщението, което предавате с картината, която сте нарисували, каква емоция им носят цветовете и така нататък. Така че никой няма да ви пита как го нарисувахте.